Добро утро! Епизод номер 653 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е яснота вместо увереност. Яснота вместо увереност. Сега, в голяма част от обученията за ръководители на екипи, които провеждаме, темата за увереност или увереността се появява под една или друга форма. Ще ви споделя под какви форми. Обичайно увереност за това да комуникират към екипите си решения, с които самите те не са съгласни, но за да увлекат хората, за да фокусират вниманието ми върху това, че нещо трябва да се случи. Нали? Менеджерите си казват, нали, трябва да излъчвам увереност, недвусмисленост и така нататък, да няма колебание. Естествено, колебанието е обратното на увереност. И понякога това всъщност е единия лъч. Втори лъч на увереност е увереност при вземане на решение, особено тогава, когато има много неизвестни. Пак вземане на решение тогава, когато пък се засягат интересите на много страни. Четвърти път увереност при презентиране, нали, не само при непопулярно решение, но въобще при най-обикновена презентация. Независимо дали е пред клиенти, пред хора, които са от различни други нива в компанията. Общо взето, нали, знаете, в предишните епизоди съм говорил за това, че страхът от презентиране, страхът пред отговорене пред публика е горе-долу, дори според някои изследвания, по-голям от страха от смъртта. Така че той си е съвсем основателен. И започвам тогава, когато почнем да работим, нали, за увереност и видим на какво се дължи тя. Обичайно липса на увереност се дължи, т.е. коя е бариерата? Бариерата пред увереността е някаква колебливост. И истината обаче е, че колебливостта е резултатна величина от нещо. И целта на този подкаст е да ви поканя да не да се фокусирате. Т.е. ако си мислите, че за някъде ви трябва повече увереност, това е окей, но за липса на увереност има нещо, което е много ценно и може би се подценява от ръководители на екипи, а именно отворения ум, който захранва тази колебливост. И в съзнанието на повечето хора, като че ли колебливостта е нещо лошо, признак дори на слабост, според мен не е съвсем така. Тоест, човек, ако се колебае, това означава, че премерва плюсовете и минусите на различни опции, иска да обмисли как ще изглежда решението му, как ще изглежда презентацията, как ще изглежда посланието, което изпраща за всички страни. Така че само по себе си тази колебливост, нали, ако видите кое е доброто нещо, което седи зад нея и което я захранва, това е до голяма степен желанието да се видят различни гледни точки. Така че, може би малко нестандартно ще прозвучи, но аз бих ви поканил тогава, когато изпитвате колебливост за това как да се случи нещо, как да се вземе определено решение, да не се опитвате веднага да влизате в това, да търсите как да стана по-уверен. Не. Нека да видим кое захранва тази колебливост. Защото това е нещо хубаво. Тоест, може да бъде нещо хубаво, ако погледнете под този ъгъл, под който сега изследвам в момента. Колебливост от това означава, че не съм сигурен, нямам яснота за това кой е най-добрият път. Това означава колебливостта. Тоест, имам или съм на кръстопът между две решения, или повече решения, или не знам кой как ще реагира, не знам какво ще бъде въздействието на решението, и тогава се колебая. И ако се опитвам да взема веднага правилното решение и след това да излучвам така една целеустременост пред екипите си, това от една страна е добре целеустременността, но всъщност ако гледате на колебанието като на нещо лошо, всъщност то може да ви предпази от това да може да си промените мнението в движение. И в движение може да си промените мнението тогава, когато имате повече информация, всъщност какво се случва. Така че моят призив е по-скоро да изследвате колебливостта, която я има като нещо хубаво. Т.е. какъв може да бъде подарък не само у вас, а и хората от вашия екип. Тогава, когато се колебаят за нещо, вместо да ги бутате към това състояние, в което да бъдат уверени, по-решителни и така нататък, изследвайте го на какво се дължи тази колебливост. И когато прекарате достатъчно дълго време в това състояние да изследвате колебливостта, обаче съвсем целенасочено и фокусирано върху търсенето на решение, а не просто да се потопите и да се отдавите в колебане, тогава, когато прекарате достатъчно време, това, което малко по малко ще се получи, е яснота
Тази яснота може да бъде лично за вас или благодарение на резултатите на дискусиите, които имате и които водите с хората си. Но това, към което ще ви поканя да насочите вниманието си, не да търсите увереност, кой е правилният начин или какво, как да изглеждате по време на срещите, а по-скоро да търсите яснота за себе си. Защо яснотата е много по-важна и много по-силна? Защото в момента, в който видите тази яснота за това, кое е най-правилното от всички правилни решения или кое е с най-малко щети от всичките щети, които най-вероятно ще предизвика определен ход, тогава, когато имате яснота, увереността получава се една мека увереност, една естествена увереност и в посланието, което ще направите, и в начин, по който общувате с хората. Но тогава увереността е резултатна величина на естественото наместване, поддържане и балансиране на съзнанието ви, на мислите, а не от изкуствено така напомпване и форсиране на една изкуствена псевдоувереност. Така че затова ви каня да се замислите, ако усещате някаква колебливост, по-скоро да изследвате, да видите всъщност колко стъпки или с кого трябва да питате, от какво и още имате нужда, не за да бъдете по-уверени, а да имате повече яснота. И в момента, в който прекарате повече време за яснота, увереността ще си дойде сама. Тоест, когато тя е по-скоро субпродукт, страничен продукт, от това да имате яснота. И по подобен начин провеждаме разговорите в тренинг залата. Или това е малко финна разлика за това, че няма смисъл да се фокусираме върху увереността сама по себе си. Нека да видим какво захранва и типично това е яснотата. Така че моя призив и с това ще завърша днешния подкаст е да видите в кои области, където изпитвате известна колебливост, може да погледнете на нея като на причина, тази колебливост причина да получите яснота. И от какво имате нужда, за да получите тази яснота. И да видите как без да търсите увереността, нали, целеустремеността, те ще си дойдат от само себе си тогава, когато имате по-високо ниво на яснота. Това беше за днес, епизод 653. Следващото ни един анонс със следващото ни отворно обучение за ръководители на екипи ще бъде в края на месец януари 2021 година. Информация може да видите в Google, ако напишете обучение за менеджер с Поем Петров, или пък да ми пишете в LinkedIn. Това беше за днес, хубав ден ви пожелавам и до скоро!